Кой да правя къде да дошли? Това къде сме гледали? Обади са, бъде от лицата. О, той е на другия край, човек. И там. Да, виж ли Това посреща гостите на плажа в Кранево. Краневския плаж, това може би не е най-добрият изглед. Добре дошли на почивка. За нас удоволствие да ви посрещаме. Най-разнообразния буклук. Плажа е супер. Плаж е един от най-хубавите, спор няма, обаче... Това е лошо, това там е лошо. Всичко друго е окей. Доволен клиент. Да. Ще вземем интервю от него да попитаме как намира тоалетната, дали е доволен от... Здравейте, господине, доволни са от обслужването в тоалетната? Не е по-брутална, просто няма къде да се стъпи. Стенч, знае думи смрад. Язък за до гръмата.